Здравей, как се казваш? Виктор. На колко са години? На 6. Ученик ли си? Не. А? Съм предучилищна. Добре, какво правиш след градина? Ходя на пене, на футбол, на вкъщи и на разходка. Какъв искаш да станеш като пораснеш? Футболист и певец. Докато си пея, докато си ритъм, ще пея. Докато си ритъм, ще пея. Те майно си любота, йо, еде, де. Прачу на те майно. Те майно си любота, еде, прачу на те майно. Супер! Знаеш ли друг език, освен български? Кажи нещо на английски. И руски. Кажи нещо на английски, например. Hello, how are you today? I'm fine, thank you. Сега на руски. На руски можеш ли? Да. Как ти бязам? Меня зовут фински бут. Добре. Девочка. You мальчик. You девочка и you мальчик. Няма да кажа. Добре, благодаря. Обичаш ли да се снимаш? Да. Умори ли се тази вечер? Да, да вървя с тебе. Добре, чао. Чао. Чао.